единственият шанс неговата свобода, живот и всички такива права, за които ние сме свикнали като дадености едни да бъдат запазени, е всъщност демокрацията. 45% от българите тогава заявяват, че предпочитат силната ръка на лидер, който не е възпрепятстван от парламент и избори. Предполагам, че повечето от вашите слушатели, които, както казахте, са млади студенти, изобщо не са обърнали внимание, че по българското законодателство гласуването е задължително. Защото няма кой да ги глоби, ако не гласува. Аз отдавна си мисля, че ако искаш да вдигнеш вълна в България като политическа партия, трябва да направиш един мъничък проект, който ще има само две послания. Едното е затваряме границите и другото е излизаме от Европейския съюз. Всички са се затворили в балоните си в социалните мрежи, много трудно ги напускат, за съжаление, но както се казва, трудните времена изискват трудни решения, ако не могат сами, ще трябва да ги изкараме оттам насилствено. Здравейте, слушатели на подкаста на Български институт за правни инициативи в лабиринта на правото. Аз съм Цветомир Тодоров, а зад пулта е винаги усмихнатата София Богор. В днешният 7-ми епизод ще си говорим за демокрацията и за нейната криза. За това възможно ли демокрацията да свърши, да бъде изживяна, да приключи своето време, да изчезне като левовете и какво ни очаква след демокрацията. Може ли нашата сегашна политическа и обществена обстановка да завърши все пак с някакъв хепи-енд или просто накрая ще има война, много войни, световна война и всички ще умрем? Знам, ще си кажете, темата е изтъркана и ще сте до някъде прави, защото хиляди и десетки хиляди политици, популисти, говорящи глави, интернет инфлуенсъри, политически инфлуенсъри се упражняват това да сриват демокрацията от сутрин до вечер, да не обясняват как тя едва ли не е най-голямото зло на земята. Може би се справя за тях, но съм сигурен, че дори и те, още по-малко пък вие, нашите слушатели, бихте искали да живеете дори и ден в нещо, което е различно от демокрацията, която имаме, колкото да е лоша тя. Сега малко дълго стана това встъпление, затова бързам да ви представя нашия гост. Той се казва Христо Панчуков, доктор Христо Панчуков. Той е политолог, университетски преподавател, габровец. Христо е един от най-разпознаваемите анализатори на българския политически процес, защото говори без клишета. Това мисля, че е много важно, защото днес доста публично говорящи хора така обичат да говорят с неразбрани формули, излишни обобщения или пък да извършват някакви неразбираеми словесни заклинания. Христо не е такъв тип анализатор и вярвам, че ще оцените това нещо. Христо, почвам веднага с въпроса за днешния ден. За слушателите бързам да кажа, че това няма да е фокуса на сегашното ни предаване, но не може да пропуснем този въпрос. От един ден имаме буквално правителство, служебно правителство. Мисля, че 11-то, което имаме за последните 5 години, поправи ме ако греша. Аз им стървах бройката, но така си мисля, че 11-то. Освен като анализатор, ти имаш известен опит и като партиен лидер. Оптимист ли си за това, което предстои? Само през призмата на... Здравейте първо на всички. Само през призмата на служебните правителства е трудно да бъде човек оптимист. Тъй като те, освен всичко друго, са и симптом на едно от така според мен основните проблеми в българския политически живот и това е неспособността да се върви напред. Има някакви конструкти в българската конституция, които като че ли, които някога са обслужвали адекватни политически проблеми. Нали? Например, такава е конструкцията на ЦИК, която отразява опасенията на създателите на българската конституция тогава, че Българската комунистическа партия може да доминира изборния процес и така да го манипулира. Поради което дизайна на ЦИК е всъщност опит взаимно да се контролира. Да манипулира от всички. Ти каза да манипулира. Да, БКП е да манипулира изборния процес. И за да не се получи това, всъщност идеята е в конструкцията на ЦИК вкарва всички политически партии в себе си, така че те да се дебнат взаимно. Нали? Ако някой тръгне да заобикаля правилата или да се възползва от тях, те да могат да я спрат. Това далеч вече не е ситуацията в българския политически живот, или поне не беше доскоро. Това, което се случва последните 3 години, като че ли ни връща към уния времена. Но така или иначе ЦИК отдавна има други функции, други правомощия и тя може да бъде създадена по съвсем нов начин, т.е. конституирана по начин, който отразява професионалните характеристики на провеждането на едни избори, а не политическото противопоставяне като такова. За политическо противопоставяне
имате изборите, нали? ЦИК трябва да наблюдава то да е в някакви граници, някакви рамки, което изисква професионализъм, в някаква степен безпристрастност и разбира се желание да се подреди този процес. Това далеч не е очевидно, когато говорим за днешната ЦИК. Служебното правителство е също един такъв конструкт, в който създателите на българската конституция са смятали, че държавната администрация ще е абсолютно неспособна да функционира без позицията министър отгоре. Тоест в момента, в който отстраните министъра от министерството и то се разпада. Ама аз съм забелязал, че някакси по време на служебно правителство администрацията най-малко функционира, защото знае, че това е един човек за 2 месеца, най-вероятно няма да има никакви последствия, отзад отказват да работят, нали? Да предположим, че фигурата на министъра е от значение. Т.е. бих могъл да си представя министри, които са способни да накарат дори тази администрация да се задейства в някаква ситуация. Дали това ще е такова служебно правителство, всъщност е един от въпросите, който трябва да разгледаме, отговаряйки на въпроса дали сме оптимисти или не. Но всъщност, подобен тип, нали, някакси отживелици на българския политически живот, освен всичко друго, създават усещането за... т.е. продължават да пълнят политическото пространство с клишета, с което и ти започна. Тъй като те сами по себе си не са важни. Институциите са важни от гледна точка на проблемите, които решават в съвременността. И когато имате институции, които са създадени за едни проблеми, които вече не са част от политическия живот, те по-скоро пречат, отколкото помагат за решаване на адекватните политически проблеми. И всъщност една от моите такива малки съжаления от последните години е конституционната реформа, която се занимаваше с институцията на служебен кабинет и вместо да адресира истински проблема с него, а то по същество е, освен че една отживелица, е една власт, която е поставена отвъд разделението на властите по принцип в българската конституционализъм. Тоест това е служебното правителство, доскоро беше институция, която функционира без контрола на Народното събрание, без контрола на българските граждани и с минимален контрол от страна на съдебната власт, нали, ако тя реши да се задейства. Сега имаме парламент. Сега вече имаме работещ парламент, който е добра. Де факто не го контролира. De факто той няма отношение към избора на служебното правителство, нито в зависимост от това, нали, колко депутатите са отдадени на това да работят в предизборната ситуация, би могло да контролира или не служебните кабинети. И в този смисъл клишето, което се създаде е, че изведнъж една власт, която функционира отвъд разделението на властите, може да бъде меритократична. Извинявам се за екването. Тоест, че изведнъж може да намерите в българския политически живот някакви непорочни хора, които не отразяват противопоставенията на българския обществено-политически дискурс, които имат една единствена цел и това е да служат на общото благо. Те са високи, руси, прекрасни и абсолютно неопетнени от българския политически живот и да ги инсталирате там, нали, за 2 месеца и това да реши всички проблеми на българското общество. Нали? Първо, това е една утопия, която никога не може да бъде реализирана, най-вече защото българските политици отразяват българското общество. Каквото е обществото ни, това са политиците ни. Нали, ние не можем да си ги внесем от някъде, въпреки че правихме опити няколко пъти. Резултата на тези опити също е показателен сам по себе си. Нали? Това слушателите помнят ли между другото, че сме внасяли политици? Аз не знам. Нашата аудитория е предимно млада, студентска и малко по-така възраст. Имаш преди царя, имаш преди след това юпитата, имаш преди... Юпитата, които дойдоха с царя, нали, това беше основната им рекламно изречение за това, че те са успешни някъде на запад, но се връщат тук да спасяват бедната родина. След това имаше няколко опита за създаване на такива неформални клубове, които да събират хора, работещи на запад, пък нещо да помагат тук в обсъждането на политическите проблеми. След това продължаваме промяната, дойде отново с мотото, ето вижте, ние бяхме навън, сега се връщаме да спасяваме България. Така че, нали, внасянето на политици има дълга история в българския политически живот. То какво се оказва? Ти си по-голям песимист от мен. Това ме очудва. Нали? Аз мислех, че аз съм непоправим песимист в отношение на политиката. Ама ти много така бързо забива в една, нали, доста експертна посока. Не знам да не загубим аудиторията по-така общата аудитория. Сега аз ще се опитам да обобщя какво разбрах. Ти смяташ, че Конституцията пречи, смяташ, че институциите, част от тях, които са направени по този начин от тази Конституция, са проблем, нали? Или бъркам? Не, смятам, че неспособността на политическата класа да надскочи тези конструкции е проблем.
Тоест, ние виждаме политици, които се опитват да експлоатират слабостите на системата, без значение от коя страна са. Дори добрите. Нали, включително и сега с това служебно правителство има усещането, че то е единственото спасение за честни избори, което не е вярно. Нали, аз не случайно обръщам внимание, че има... Дали ще са нечестни, предстои да видим. Аз, между другото, твърдя, това е една от непопулярните ми обществени позиции, включително и сред хората в моя кръг. И това е, че аз не смятам българските избори за нечестни, нито за откраднати. Нали? Да го кажа от самото начало, кой ще спри да слуша, да спира. Това звучи скандално. Абсолютно скандално звучи. Но вижте, демокрацията е въпрос на неперфектни реализации на перфектни принципи. Тоест, навсякъде по света идеята за това какъв е принципа стои, но реалността никога не предполага 100% реализация на този принцип. Така че навсякъде и в най-добрата демокрация има отклонение от принципа. Това, което като общества ние трябва да се разберем помежду си, навсякъде, дали в Щатите, дали тук, дали в Румъния или където се сетите, това, което трябва да се разберем е какво е допустимото отклонение от идеалния принцип, за да може демокрацията да работи. Нали? Това е истинския смисъл на реалната политика. И смятам, с голяма доза достоверност, как бих могъл да докажа, че изминалите години българската избирателна система е отразявала доста адекватно промените в обществените настроения. Под доста адекватно имам предвид, че тя никога, колкото и големи манипулации да има, те никога не са променяли обществените нагласи. Никога не са поставили българските политически партии в ситуация, в която те не се намират по същество. Това означава ли реално, че парламентите последните години, които имаме, адекватно представят обществото? Тоест има някаква така широка представителност. Поне гласуващите. Да, и като видите като видите избирателната активност всъщност, като изключим последните 3 години, която започна да пада, преди това тя си стои около 50%, малко над 50%. В този смисъл отново сега сигурно някои биха искали да видят истинска представителност, т.е. да видим 70 плюс 80 процента гласуващи, което от моя гледна точка е непостижимо така или иначе. Малко севернокорейска екзотика ми се струва на мен. Да прием, че в Белгия се доближава до това заради задължителното гласуване, обаче ето между другото един друг разврат на българската политика. Казвам разврат, защото когато се приемат закони, които никой не спазва и никой не прави нищо, за да започнат тези закони да бъдат спазвани, това всъщност е разврат. По класическата дефиниция на тази дума, нали? И то е задължителното гласуване в България. Аз предполагам, че повечето от вашите слушатели, които, както казахте, са млади студенти, изобщо не са обърнали внимание, че по българското законодателство гласуването е задължително. Защото няма кой да ги глоби, ако не гласуват. Включително и начинът, по който се стигна до това да няма кой да ги глоби, е скандален сам по себе си. Нали? Законодателя, вече не помня кой беше вносителя на това малудно предложение. Да. Законодателя реши, че ще въведе санкции за това, ако някой не гласува задължително. И санкциите бяха отнемане на правото му на глас за следващите 2 поредни избора. Тоест не гласувате на парламентарни избори, следващите парламентарни избори ви вадят от избирателния списък. И естествено, както може да предположи всеки правист наоколо, това беше отменено от Конституционния съд, защото не става така. И така си остана. Тоест никой не направи нищо по въпроса. Нито преразгледаха текста за задължителното гласуване, нито започнаха да търсят нов тип санкции, нали, които някак си биха били в конституционните правомощия на парламента да приеме като решение. И това как да подхожда един български гражданин по отношение на върховенството на правото в каквото и да е сфера от собствения си живот, ако в една от основните, тази, на която се гради легитимността на политическото управление, е очевидно, че никой не спазва закона. Или поне не е. Над 50% от българските граждани не спазват закона. Направо караш ме да ми е много трудно да те прекъсна, но от време на време ще трябва да се дам някакви въпроси така. Добре, разбрах, че си доволен от политическия живот в България, т.е. от представителността. Обаче, какво ще кажеш по отношение на върховенството на правото? Там как сме, да кажем, ти каза, нали, демокрацията, какво беше? Перфектна реализация на идеален принцип няма. Така, да. Ние на колко процента демокрация сме? И на колко процента върховенство на правото сме тук? В институционално отношение на 100%. Тоест, ако минете през критериите,
които въвежда и самия Робърт Дал, нали, обсъждайки всъщност институционалните проявления на демокрацията, всички процедури са на място. Проблемът е, че тези процедури остават формални, т.е. те не са истински пълни със съдържание. И оттам всъщност големия въпрос и вече обект на конкретни изследвания е колко, нали, коя от процедурите колко куха е. Добре, не е ли проблема това, че няма хора? Сега от всякъде чуваме, нали, включително може би за начин на това правителство, което е новото, което си говорим в момента служебно, което би трябвало да е изцяло технократско, нали, с, както казвате, тия високи руски прекрасни хора, но не виждаме хора от миналото, хора, нали, които са били във властта по някакъв начин. Всеки казва няма хора, няма кадри. От друга страна мащаба на България е такъв, че в крайна сметка и най-прекрасната процедура в един момент катастрофиращ това, който прави, познава половината хора, които така иначе бих се кандидатирали. До някъде е проблемата, това са свързани, нали, както винаги обяснението е много по-сложно. И то се корени в много неща. Нали. Има една наука, която се нарича транзитология, която изследва преходите към демокрация по принцип, от недемократични към демократични политически системи, която по едно време беше решила, че условията, от които тръгва прехода към демокрация, не са важни. Тоест, че в момента, в който се вземе решението за това да се върви към демокрация, това какво е нивото на образованост на обществото, нивото на социално-икономическо развитие, каква е политическата и гражданска култура на това общество, няма никакво значение. Накрая ще стигнете, не може да не стигнете до демокрация, но ще минете през едни и същи етапи. И сега ние тук, всъщност, по същество, началото на отговора на въпроса, който ми зададе, се корени в нашия преход. Не защото той е лош сам по себе си, а защото, както, нали, твърдят всички негови противници, Корнелия Нинова, демокрацията ни отне много и така нататък. Куфърчета, приватизация, всички тия наративи, или те нямат отношение към политическото? Имат до някъде. И то не е толкова за куфърчетата, но вижте, всякакви изследователи всъщност, един от основните проблеми на българския преход е трансформацията на Българската комунистическа партия в Българска социалистическа партия и запазването на всички клиентелистки мрежи около нея. Държавна сигурност е най-видимата от тези клиентелистки мрежи, но не е единствената. И понеже днес видях някъде пост в социална мрежа, в която един пич се обясняваше, няма значение кой, в това, че не разбира защо държавна сигурност продължава да излиза като тема. Нали, той имало добри и лоши ченгета и всъщност не било актуално към днешната ситуация. Така, винаги има добра в ченге. Да обсъждаме кой бил принадлежащ към държавна сигурност и кой не. Има значение, разбира се. И това значение е свързано не толкова с това колко лош е бил този човек по времето на комунистически режим, т.е. писал ли е доноси, не е ли писал доноси, бил ли е хора, не е ли бил хора, има отношение към връзките, които са запазени и към начина, по който тези връзки се трансформират във влияние, политическо, икономическо, всякакво. И разбира се, ако тия хора наистина смятат, че няма проблем, нека да осветлят всички досиета на държавна сигурност и в крайна сметка ние като общество да стигнем сами до това заключение, има ли, няма ли отношение. Но извън това, основният проблем е в това, че по пътя към прехода, скоро прозрях аз, ние забравихме към какво прехождаме. Забележете как го наричаме всъщност само. Няма универсално, остана по време на прехода, не по време на прехода към демокрация, не по време на трансформацията от недемократичен към демократичен режим, по време на прехода. Прехода стана явление само по себе си. Той според тебе свърши ли? Чисто формално, да. Неформално, според мен има какво да се желае. Това сякаш поколенчески май свърши, аз така като гледам. Поколенчески свърши, не съм сигурен, че задачите му бяха изпълнени. Тоест със сигурност вече изпълняваме други задачи. Но самия преход имаше една важна задача, която ние забравихме. И това е политиците така и не намериха начин да обговорят какви са тези съвременни ценности на българското общество, заради които си заслужава ние да станем демократична държава. Бяха заимствани всички клишета. Евроатлантически ценности, членството в Европейския съюз. Еврото. Нали? Всичко това функционираше по време на прехождането ни към демокрация. Само, че някакси голямото деление, което е стойността на човека
като самостойност сама по себе си, т.е. като ценност сама по себе си, която е в основата на това, което правим, заради което са важни върховенството на правото, заради което е важно политическите му права, т.е. да участва в разговора за това как се формира властта, заради което са важни гражданските му права, т.е. как участва той отвъд процеса на гласуване, как се консултират с него всички политики и така нататък, което пък е в основите на доброто управление. Те не се, не само това, не се консултират всичко това някакси отпадна от разговора. Разделението в рамките на политическите партии беше привнесено, т.е. то беше етикетирано, или си в десен, или си ляв, или си за съответно по-демократична система, или си за запазването на, как се казва това, предишния комунистически режим или някакви негови ценности и статуквото. И в този разговор някакси идеята за това, че свободата е висша ценност и тя трябва да бъде пазена от произволната власт, отпадна от разговора. Самия факт, че още, извинявай, само последно, България е една от единствените държави в Централна и Източна Европа, в която двойнственият разказ за това какво е комунистическия режим тук е все още еднакво валиден. Т.е. за хората, които споделят разказа за комунистическия режим като едно прекрасно нещо, което някак си е позволявало повече сигурност, повече икономическо развитие и всякакви други повече неща, е невъзможен никъде другаде в Централна и Източна Европа. Никъде другаде. Защото ние позволихме именно поради отсъствието на този политически разговор по различни причини личния разказ. Това как човек се е чувствал тогава да е по-важен от разказа за престъпленията на комунистическия режим, за липсата на човешка елементарна свобода, за лагерите, за всичко останало, което се е случвало. Защото няма оправдание, каквото и да е, за това, че произволната власт е функционирала и отнемала човешки животи. Точно така, произволно. Нали? Аз имам някаква така представа, че всъщност, ако до един момент беше битката за преходът, нали, кой ще хване ресурсите, икономиката, ако щеш политическата легитимност, всички тия неща, в един момент битката стана вече за наратива за прехода, всъщност наратива за миналото време. Кой ще успее да го овладее? Аз всъщност мисля, че тези, които хванаха ресурсите, и политическото поле реално овладяха, те успяха да спечелят и на ниво, нали, дискурс, на ниво наративи. И те всъщност успяха да наложат този наратив, това, което казваш, че комунизма беше една така 2 пъти в годината ходиш на почивка, 2 пъти, нали, какво не знам, имаш ефтини купони за храна. Едно прекрасно място, където сега лагерите, той сега има хора за лагерите, нали, те така почнаха да ни обясняват. Сега, само да кажа, още продължава това. Един член-кореспондент, мисля, на Българската академия за науките, има анализ, който, икономически анализ, който съпоставя настоящото икономическо развитие с развитието по времето на комунистическия режим, твърдейки, че тогава, нали, каква е огромна икономика сме имали. Освен, че абсурд, то не е абсурд като го четете като данни, но е абсурдно като подход, като методология, защото той сравнява производството на компоти тогава с производството на компоти сега, нали. Няма нови модерни икономически, нали, технологии, нямате някаква нова, нов ръст, който се генерира от нов тип икономики. Не, ние сравняваме компоти с компоти. Нали, то така звучи логично, нали. Тогава наистина е имало повече компоти, отколкото има сега. Най-вероятно е така, фалитите, нали, на държавата през ония период го показват, нали, докъде сме стигнали. Сега, тук, нали, защото трябва да влезем вече в... Нали, т.е. ние влязохме в теорията, но ровейки се така за този епизод, намерих едно изследване от преди около 5 години, в което 45% от българите тогава заявяват, че предпочитат силната ръка на лидер, тук цитирам, който не е възпрепятстван от парламент и избори. Значи това изследването правилно малко преди да започне войната в Украйна. Глобсек или International Republican Institute? Не мога да ти кажа. Познавам и двете, затова да. Знам тези данни. Въпросът е сега 5 години по-късно, 11 правителства повече, които сме имали от този момент нататък, 4 години на война в Украйна, година и нещо на Тръмп в Щатите. Смяташ ли, че българите отново биха отговорили по същия начин на този въпрос? Че искат 45% от тях, искат лидер с силна ръка, който не е възпрепятстван от парламент и избори? Мисля, че с голяма степен на вероятност да допуснем, че този отговор би се възпроизвел. Да. Това свързано с това, което ти каза за свободата, мен ми звучи, значи ние сме къде? Ние сме никъде. Реално сме катастрофирали. В това изследване има едни други интересни данни също така, да ги добавя към това, което ти казваш. И това е запитани за това какво биха жертвали в името на
В името на какво биха жертвали свободата си, българските граждани са единствени, които слагат след това, нали, някакви хора биха жертвали заради свободата си в името на това да имат повече, сигурност, други биха жертвали свободата си за да има повече, нямам идея, културни, някакси съхранение на културата им. Това българите, между другото, са сравнително най-високо сред всички, някаква култура пазим тук. Да. Но прави впечатление и огромния процент българи в сравнение с другите, които биха жертвали свободата си в името на финансовата си стабилност. Извиняй, може ли пак? Значи ти би се отказал от свободата си в името на това държавата да ти гарантира, защото как иначе? Нали? Държавата да ти гарантира малко кинти. Това, между другото, отразява и една друга нагласа в българското общество и това е над 70% от българските граждани очакват държавата да им реши всички проблеми. Чакай малко. Ако се замислиш, то това е реалност. Успешните фирми в България са тия, които вземат държавни кинти през обществени поръчки. Тоест това е някаква реалност, нали, макар и извратена, ако използвам твоите думи, нали? Със сигурност и това ти дам обяснение. Значи много по-лесно е да се разбереш с един човек. Значи ти си голяма фирма, някой трябва да ти гарантира паричните потоци, не трябва да минеш през парламентарна група, държавна администрация, която да пази министъра от това да стигнеш до него или там каквото друго се сещаш. Напротив, отиваш, разбира се, с падишаха, както и да изглежда той. Бойко Борисов, царя... Понеже знам, че хората всички ще разберат падишах, за това ползвам падишах. И някак си ти се решават проблемите. Това отразява, между другото, и модела на българските политически партии напоследък. Нали? Тая централизация на лидерството е свързана с точно този ресурс. Вземе думите, това ми е следващия въпрос. Сега, партиите в България представляват ли реални интереси на групи хора или се превърнали в някакви лидерски проекти? Защото виждаме новия проект на Радев. Какво знаем? Той е проекта на Радев. Проекта ГЕРБ е проекта на Бойко. Нали, сега за БСП не знам, никой още не казва, че е проекта на Крум, нали, но... Това е лесният вход в системата. Значи вие първо нямате стабилна... Българската партийна система не е замръзнала, нали, в никакъв случай. Замръзнала си има предвид партиите, които са налични, да се възпроизвеждат, да няма лесна възможност за нови играчи да влязат на терена на политическите партии. Тук очевидно системата е доста отворена. Тя позволява обаче такъв много лесен вход именно през това, че политическите партии не функционират на принципа на представителство на конкретни интереси или на масовото членство. Да, по принцип по света масовото членство вече отпада като механизъм, през който се поддържат политическите партии, но в България има една особеност. Тази особеност е разминаването на националните избори с местни избори. Тоест, там, където имате национални избори, които съвпадат с няколко други вида избори, както Съединените американски щати, нали, гласувате, едновременно може да се гласува за много неща. Изборите винаги се случват втория вторник на ноември и там вкарвате всичко, от местния шериф до гласуването за президент на Съединените американски щати. В България тези се разминават. И понеже се разминават, тук има една особеност. И това е, политическите партии не могат да функционират без да имат местна структура. Местна структура, понеже няма хора, както вие казвате, местна структура се гради на база на клиентелистки интереси. Значи, за да имате достъп до ресурс, който е публичен, обществен, обикновено и е държавно финансиране в пряк текст, за да имате достъп до ресурс, за да правите местна политика, на вас ви трябват гласове. Гласове се изкарват, когато успеете да мобилизирате тия гласове през местна структура. Затова политическите партии, които така и не реализираха местни структури, така и не се задържаха като част от българския политически живот. НДСВ, например, който е подобен проект на този на Румен Радев. ГЕРБ, напротив, разбраха тази логика доста добре. Тоест, господите първо създадоха местни структури за участие в едни местни избори и спечелиха националните избори през фигурата на своя председател, нали? И разбира се, обичайния популистски дискурс. Ще вкарваме лошите в затвора, целият елит е лош, хората страдат, ние сега ще направим така, че хората да спрат да страдат. Реално, кое можем да изведем тук като първично? Клиентелистските мрежи обслужват лидера или обратното? Лидера
обслужва интересите на тези клиентелистки мрежи, които се закачат към него. Симбиоза е. Зависи от лидера. Значи, ако е по-силен лидера, може той да налага дневния ред на всички клиентелистки интереси. Ако е по-слаб, клиентелистките интереси налагат на лидера. Така казано, звучи достатъчно легитимно, за да съществува по този начин. Със сигурност. И това, което ще се случи сега с формацията на Румен Радев, ще е същото, между другото. Той обаче не е играч като Царя и като Бойко Борисов. Той не създаде условията за това да се... Или в политическия смисъл на ще кажа какво ми изглежда, пък всеки ще си прецени дали е добре или зле това. Нали, преди това имахме политически лидери, които се възползваха от ситуациите, но и в някаква степен ги произвеждаха. Тоест управляваха някакси ситуацията в посока, която да е благоприятна за тях. Румен Радев 2016 година се оказа продукт на ситуацията. Нали, имаше огромно очакване за битка срещу ГЕРБ, имаше очакване техния кандидат да бъде победен и всъщност това, което успяха да направят БСП е да намерят идеалния кандидат за това да победи какъвто и да е кандидат на ГЕРБ. Нали. Първо военен, второ до този момент не член на БСП, така че да не може демократичната общност изведнъж да се възмути колко лошо е да се гласува за него и в крайна сметка той като продукт на ситуацията успя да изглежда достатъчно добре, за да спечели онези избори. Сега е същото. Ние го чакаме от 3 години да направи политически проект. Момента, за който беше безвъзвратно загубен, нали, там някъде покрай пускането на Продължаваме промяната на вода. Тоест, неговото политическо бъдеще беше загубено в общи линии, докато не се случи онзи протест декември месец. Изведнъж ситуацията се обърна. Изведнъж тлеещите обществени очаквания от 2020 година, т.е. поне от 2020, но 2014 за едно и също протестираме ние така или иначе. Изведнъж тези очаквания катализираха. Нали, те се събраха в една точка. И точката беше оставката на този кабинет и промяната на политическия модел. Кой по-добре да олицетвори този наратив за промяна на политическия модел, освен една силна ръка, която от години обговаря идеята за президентска институция в България, т.е. за президентска република. Тук или говорителите му обговарят тази идея. Нещо повече. Една силна ръка, която доста силно живее в източния свят, а не в Европейския съюз. Убеден съм. Добре, ти вярваш ли в тая вълна, в това заклинание, нали, в тая мантра, която чуем от всякъде? Вълна ще вдигне, вълна. Някакво цунами, което едва ли не ще издирне това. То вече вълна има 25% от нищото. Това... Аз ми се струва малко, извинявам се. Не, разбира се. Не е вълната на Царя. Няма да бъде вълната на Бойко Борисов. Значи пак ще влезе в сложни сметки в крайна сметка. Защото Румен Радев не е нито един от двамата. Нали? Те не са консенсусни на обществения консенсус. Те не са синхронни на обществения консенсус, който все още продължава да бъде. Ние сме членове на Европейския съюз и принадлежим на западния свят с всичките му ценности. Нали? Аз отдавна си мисля, че ако искаш да вдигнеш вълна в България като политическа партия, трябва да направиш един мъничък проект, който ще има само две послания. Едното е затваряме границите и другото е излизаме от Европейския съюз. Но затваряме границите да не може да се ходи навън. Който иска се превера. И според мен това ще вдигне страшна проевропейска вълна, защото изведнъж хората се казват, чакай, аз хващам ефтин полет, хора там, хора на море в Гърция, роднини. Не е смисъл, хората не задават сметка за тях неща. И предстои да видим дали това ще се случи. Другото е очевидно. Значи той успява да събира в себе си подкрепа, която през годините беше пръсната. Я за Възраждане, я за Атака, нали, Величие, Меч, тия всичките формации паразитираха върху патологиите на българското общество. И няма да им хареса, ако чуят тази думичка. Хич няма да им хареса, но... Много отдавна съм се отказал да се харесвам. Така или иначе... Да, в момента тези обществени настроения, тези обществени очаквания се катализират от един единствен субект. И това е бъдещата партия на Румен Радев. Той ще ги събере всичките в себе си. Очевидно, потенциала му е толкова. 25%. Сега големият въпрос е какво ще направят другите. Това означава, че все още може да имаме някакво разумно отношение към българския народ. Тоест, той има разумно отношение все още народа. Не знам, може би... Аз имам доверие на българския... Как се нарича това? Не толкова на българския човек, колкото на българския здрав разум. На българския свят. На българския здрав разум. Използваме тази шега. Нали, това твърдоглавие, което някак си гледа прагматично на ситуацията, никога не е вкарвало българските граждани в някакъв радикализъм.
Нали, слава Богу, защото тук има потенциал за това много. И се надявам това да бъде запазено като тенденция. Не съм сигурен, че може, но се надявам да бъде запазено като тенденция. Добре, аз сега виждам, че сбърках в самото начало. Нали така, обявихте за по-голям песимист от мен, обаче аз виждам, че всъщност ти си доста силно вярваш в демокрацията, човек все още. А пък аз обявих в началото, че сме те поканали, защото ще говорим за кризата в демокрацията. Всъщност, има ли криза в демокрацията? И разбира се, че има криза. Демокрацията. Има. За съжаление има. Да, добре. Тази криза каква е? Институционална ли е? Криза на елитите ли е? Криза на доверието ли е? Кое е първичното? Има един бял white paper, бяла книга на Съвета на Европа за предизвикателствата пред демокрацията. Забележете 2010 година. Това е доста назад във времето вече. Който идентифицира предизвикателствата пред демокрацията. И още от тогава, горе-долу ясно, че много неща ще се съберат в едно. Като започнете с глобализацията, минете през европейската интеграция, която някакси отнема суверенитет, наобщо казано, нали? Отнема правото на гражданите да участват в процесите. За негативно говорене, нали? Премества вземането на решения на едно ниво, без да премества отчетността, която върви с тях. Защото националните държави е лесно, нали? Правителствата знаете кого вините за решенията и може да ги отстраните през гласуване. Нали, ако не харесвате това, което прави на правителство, може да го махнете. Само че как махате е нещо, което се нарича съвет на министрите. Тоест имате 27 индивидуални министри от 27 нации, които вземат едни решения, върху които вие нямате контрол. Или комисия, дори която не знаеш как е конституирала. Включително. Тоест, премествайки решението на едно по-високо ниво, без да го заменяме с адекватни инструменти за контрол от страна на гражданите върху тези решения, се създава един специфичен дефицит. И това няма как да не се отразява. Технологичните решения. Тогава, 2010 никой не си е представил изкуствен интелект, TikTok, алгоритми, нали, всичко това, което има пряко отношение към начина, по който гражданите, за съжаление, не само идентифицират себе си, но и вземат решения за живота си. Всъщност тогава изглеждаше много по-малка заплахата, отколкото реално е сега. И аз обръщам внимание на моите студенти за един прост факт. Човешката история е 3000 години почти без демокрация. Накрая някак си сме успели да се преборим за това вследствие на дълги, обикновено кървави процеси в европейската предимно история, довели до това, с което започнах. Човека в центъра. Той някак си е самоцел. Единственият шанс неговата свобода, живот и всички такива права, за които ние сме свикнали като даденост тия дни да бъдат запазени, е всъщност демокрацията. Само че тя е ежедневно усилие, нали? Тя е ежедневна битка, тя е нещо хаотично, неподредено, несъвършено, както стана ясно, което изисква ежедневните усилия на всеки един от своите граждани, за това да бъде запазена тя като работеща система. Тя не е по-ефективна икономически. Авторитарни режими, които вземат централни решения, могат да бъдат по-ефективни икономически, защото се вземат по-бързо. Но пък там е лагери. Също така би могло да са и много грешни тези, които се вземат индивидуално. Нали? Но въпросът е, че поне за малък период от време могат да изглеждат по-икономически ефективни, отколкото е демокрацията. Нали, нито е по-административно способна. Къде е да се разбереш с лидера, както стана ясно, и да ти свърши работа, къде е да минеш през цялата процедура на гласуване, натиск, лобизъм и какво ли не друго, за да докараш на решение до края. И всъщност в това прави изключително сложна за крепение система. Това, което е спасявало винаги, което носи таки някакси по-високи съпротивителни сили на демокрацията, е в по-адекватните, по-често прилагани механизми, през които тя напипва пулса на обществото. Тоест дава му възможност да каже дали посоката, в която е тръгнало дадено управление, е правилната или грешната. И това съхранява демокрацията до този момент. Нали, това, че често се гласува, това, че имате принципи на консултация, това, че имате различни групи, които някакси взаимно се канцелират. Всичко това са инструменти, през които демокрацията знае къде стоят нейните граждани. И къде загубихме баланса? В продукта, който се произвежда накрая, поради сложния процес, все по-малко националните правителства имат контрол върху все по-големи сфери от живота, който касае гражданите. Обективно, заради технологиите, обмена на информация, глобализма, нали, какво ли не е друго. Тоест ти твърдиш всъщност, в момента имаме качествено нов
проблем с демокрацията или по-скоро качествено нова криза, защото демокрацията циклично има някакви кризи, нали? А това смяташ, че в момента е качествено нов проблем. Казвам, че магнитута му е съвсем различен. Това не звучи добре. Не, и затова изисква още повече усилия от страна на всички, които вярваме като мен в демокрацията искрено, да намерим механизъм, през който да излезем от този проблем. Ама срещу тебе, примерно срещу нас, видяхме 45% от хората, които реално искат цар, който да управлява без парламент и глупостите на демокрацията. Много са. Остава да убедим останалите 60% в това колко е важно да водят тази битка ежедневно и включително със себе си, защото това е инвестиция. И вие трябва да се откажете от, примерно, това да гледате финала на хокейните игри, за да отделите време да разберете кой е на следващите избори и да вземете информирано решение. Нали? Също така да повярвате, че вашия глас има значение. Защото когато си казвате, ама то с моя глас, с него и без него нищо не се променя, нали? Вие на практика се отказвате от това да водите битката за демокрацията. Когато не виждате своето представителство, има два подхода. Единият е, нали, просто да не гласувате на тези избори, другият е да отидете при тези, за които сте гласували на предишните избори, да ги питате, що се държат като пълни идиоти. И тогава да вземете решение дали гласувате или не. Ние свикнахме да протестираме срещу това, което не харесваме последните години. Някак си гневим се на враговете, гневим се на лошите в българската политика. Обаче нито един път аз не видях 200 000 протест, например, пред Продължаваме промяната, когато управляваше и когато 22 седмици не можеше да вземе решение каква позиция да вземе по отношение на войната в Украйна. Това, между другото, е продукт. Разбира се, че 2 седмици писахме едно становище, моля ти се. Но това не е основният проблем. Основният проблем е, че ние като общество не напипваме тези детайли. Тоест нямаме чувствителност за тях, защото не знаем какво е в основата на тази позиция. Това според тебе е особеност на българското общество ли само? В някаква степен много по-силна на българското общество. Има една много хубава книга на Георги Фотев, която се казва "Дългата нощ на комунизма", която изследва всъщност последиците от индивидуалните последици, от начина, по който функционира това общество. Препоръчвам на всеки. Разбира се, изключително дърварски ще обобщя, за което се извинявам и на професора и по принцип на тези, които ще прочитат книгата. Но значи, българското общество влиза в комунизма абсолютно без да е изградило структурите на гражданското общество, каквито, например, може да заварите в държавите, които излизат от бивши империи, като Прусия, като Австро-Унгария, нали, които са се превърнали в модерни държави, преди да се превърнат в демокрации. Какво значи модерна държава? Върховенство на закона, въпреки че имате, нали, император, но все пак има върховенство на закона, който поставя императорската власт в някакви граници. И второто е независимо гражданско общество. Тоест, институциите на гражданското общество, читалища, търговски организации, профсъюзи, всичко това функционира в рамките на закона, без непременно да е част от демократичния процес. Това, което няма, е на практика избори. Тоест, гражданите не гласуват за това, кой да им стане император. Но всички други характеристики на гражданското общество в общи линии са там. Българското не е такова. Нали? Очевидно, нито имате гражданско общество, т.е. тук партиите идват и си отиват, нямате постоянно представителство, колко функционират различни граждански сдружения под въпрос. И вследствие нито имате истински обособена държавна администрация, вследствие на което комунистите намират изключително лесен път към това да овладеят държавните институции. И какво избира българина да направи? По класическия дрешковски принцип да измами държавата. Почвате да се криете. Освен това, нали, ясно, държавна сигурност, доносници, нямате свободата някакси да изразявате себе си открито. Вследствие на което тези 45 години затварят българина в едно огромно недоверие. Първо към държавата, която трябва да измамите, т.е. за обиколите. Дали през братовчеда, който ще ви вкара в 3 места по-напред в чакането за Жигула, дали в това как отивате на лекар, нали, всичко това се превръща в механизъм на патриархалните отношения, добре запазен от предишните години. Тоест, измамването на държавата, заобикалянето на закона става едва ли не част от българската душевност за тези 45 години, съчетани с огромно недоверие към близките, към комшията, защото не знаете кой ще пише доноси за вас. Нали, някакси, това още се отразява, между другото, последната вълна на изследване на европейските ценности, в който нов български университет участва, също показа изключително високи нива на социално недоверие. Тоест българин вярва на най-близкия си кръг, семейството,
някакви приятели. Даже на комшиите си не вярвате особено. Дори аз имам едно подобно мое лично мото, нали, да правят каквото само да не ме занимават. Нали. Това пак е някакъв вид, нали, нихилизъм, такъв обществен нихилизъм. Но нали, вие няма как да градите независимо гражданско общество, като не разпознава, че има споделен интерес в отношенията си с властта. И това е да ограничава тази власт. Нали, напротив, продължаваме да виждаме изолирани случаи на протести. Значи, ако има нарушени човешки права, мога да изброя на пръстите на ръката си, даже няма да ми трябват и толкова много, организациите, които се включат в някакъв протест, в някакво действие, което всъщност да защити тези човешки права. Всички други неправителствени организации, които би следвало да разпознават интереса, а това е да защитят себе си, през това да защитят нарушаването на едни човешки права, няма да излязат на този протест, защото е особено. Защото става въпрос за гей права, или защото става въпрос, например, за емигранти, или защото става въпрос за някакъв казус, който е дълбоко непопулярен съкън, да не би да ни вкарат в графата соросоиди, нали? Няма как тази недоверие между организациите помежду им, между хората помежду им, между гражданските интереси като такива, да не се отрази на способността ние да изискваме от политиката повече. Ти казваш нещо, според мен е много интересно, че всъщност тия рефлекси на обществото, нали, да отричат такъв тип процеси, ако щеш, не са консервативност само по себе си, а са по-скоро резултат от някакво недоверие, дълбоко вкоренено в... Те са от атомизацията на българското на гражданско общество. Нали? Ние функционираме като индивиди повече, отколкото като общност. И затова и консерватизма в България не може да се роди, между другото. Защото ние нямаме споделени... Консерватизм. Какво е консервативно? То е локално явление, то не е някаква глобална идеология. То се базира на това какви принципи и какви ценности вие бихте искали да защитавате. И понеже и на това не може да се съгласим, как да има консерватизъм в България? Между другото, интересен факт, извинявай, има една международна база данни на партийните избирателни програми, която поддържа доста назад във времето, всъщност изследване на партийните програми. Ако видите първите години, 90-те години, до 2001 включително и след това, резултатите на българските политически партии, ще видите, че БСП е най-дясната партия в България. По броя на милионери от глава на партийни дейци, може би да. И това не, заради реакционерството. Заради опита да се опази предишния демократически режим. Това е най-близкото до консерватизъм, което вие може да заварите. Нали? Принципите от комунизма да останат част от българския процес. Това звучи много еретично за един убеден комунист, ако те слуша, например. Деца вика да разбивам илюзии е професията. Сега, понеже времето на пришпорва, малко не остана до рекламите, наблюдаваш ли симптоми на задаващ се авторитаризъм от една страна и кажи ми, що се получи така, сякаш генералите изместиха интелектуалците от политическото поле, поне в България. Сега 9 години имахме президент генерал, който сега се очаква да вдигне вълна. 15 години имахме генерал-майор за министър-председател. Вярно от МВР, ма пак генерал-майор. Какво имахме? Дори генерал е един от лидерите на опозицията, е генерал. Карантината, като беше COVID-кризата, се управляваше също от генерал. За мен това малко, честно казано, ми звучи стряска. Защото аз лично смятам, че генералите трябва да имат така ограничено към никакво място в политиката, но има ли симптоми за нещо по-голямо в това? Аз изследвам в моята дисертация, но не само, харизматичното лидерство. Тоест, способността на един лидер да създаде усещането у своите последователи, че той е повече от останалите. Че носи някакви почти магически способности, но най-важно за това харизматично лидерство да работи е да успее да създаде усещането за магичен изход от някаква съществуваща или не криза. И всъщност, ако се вгледате в световната политика последните години, това да изобретим криза, в която да могат да бъдат направени някакви радикални заявки и това да доведе на власт едно политическо лидерство, се е превърнало в практика. Нали? Доналд Тръмп само ще спомена. Почти гениално беше изграно. И в този смисъл, очевидно, генералите в българския контекст носят това усещане за противопоставяне на хаоса. Това, което между другото изследване, което е от горе-долу същия период, което задава сходни въпроси. На генерал-майора 15 години мотото беше Ред в хаоса или нещо е това. Да, абсолютно. Всъщност,
той казва, ние предпочитаме силна на ръка, т.е. човек, който може да е способен да взема решения, вместо хаоса на парламентарното управление, в който и партии не ще се бият помежду си и няма никаква яснота по отношение на изхода. И всъщност българина вижда в генералската фигура, според мен, това противопоставяне на хаоса, в който той живее, несигурността, в която той живее, военната дисциплина или дисциплината по принцип, способността да се управляват хора с така твърда ръка, те да не могат да им се противопоставят, е нещо, което като че ли е останало в народопсихологията ни като така сламката, за която да се хване отдавника. Не беше винаги така. Виж, имахме в началото на 10-те години имахме професор, философ, президент. После имахме историк за президент, вярно с картонче от държавна сигурност, нали? Но все пак, нали, историк. Имахме, какво имахме? Преподавател по икономика, който беше, нали, така железен министър-председател, нали, така визитката на Иван Костов на времето. Няма да спорим, нали, за това какво е бил, какво е. Но става дума, сякаш генералите не са били винаги толкова. Не знам, може би е случайност. Не, той е продукт отново на това, за което говорихме преди малко. Значи, имаше един период, в който обществото търсеше отговори, търсеше посока. Имаше политици, които бяха склонни да участват в това търсене. Нали? Защото те вярваха искрено в това, което предстоеше. Нали? Като почнете от покойния Стефан Савов, нали, минете през фигурите, които и ти изброи, нали, през това време. Това търсене беше обективно. Само, че не беше гарантиран успех. Нали, търсенето стана жертва някакси на прагматизма в българската политика, на готовите етикети, на готовите формули, които бяха привнесени, без те да проникнат дълбоко в българското общество, и така българина започна да живее по-добре, да се интересува по-малко от философските въпроси на това защо се случват политическите процеси по начина, по който се случват, и това позволи само по себе си настаняването на хаоса, с който ние се сблъскваме сега, и това връща обратно подобен тип очаквания и нагласи. Пасявам се. Сега епизодът отиде в малко неочаквана посока за мен. Говорихме основно за България. Идеята ми беше различна. Мислех да поговорим малко за кризата в Щатите, в Европейския съюз, пък, нали, за такива скандални неща като Епстин, и всъщност реално това за мен е абсолютен тест за западната демокрация, какво ще случи. Това очевидно ще го оставим за следващия път. Когато вече могат да те гледат нашите зрители, защото сега само слушатели, но преди да отидем към края, искам да те питам един въпрос. Ако след 10 години вече те поканя като професор Панчугов тук, ще говорим за преодоляна криза на демокрацията или ще говорим за постдемократичен ред? Силно се надявам да говорим за демокрация, т.е. за преодоляна криза. Ама извън wishful thinking, нали, извън това пожелателно мислене. Аз все пак имам доверие на способността на гражданите да си дават сметка за нещата, които губят. Мисля, че въпреки, че човешката история е история на недемокрация, твърде големи и твърде тежко са извоювани стила ни на живот в момента. Т.е. твърде големи са тези постижения, за да могат гражданите да ги жертват лесно. И всъщност аз намирам навсякъде малко оптимизъм в това, което се случва. Вижте протестите в Щатите около начина, по който ICE, така наречената агенция, всъщност се държеше в Мичиган. И въпреки всичко, въпреки огромния финансов и насилствен ресурс, който разполага държавната власт, очевидно човешката свобода продължава да бъде ценна сама по себе си за огромно количество хора, и аз съм сигурен, че те няма да жертват просто така. Няма да е лесен в никакъв случай. Въпросът да не е късно, когато решат, че вече наистина нали, демонтажа на демокрацията в такъв разпад, в такава фаза, че да не е късно. Тук е ролята на интелигенцията, за която ти говориш. Аз забелязвам, че те някакси са се самозатворили в самодоволно такова отхвърляне на нещата, които се случват около тях. Почти презрение и присмех към хората, които не са част от тях. Те питам вече, ти виждаш ли някаква интелигенция, която реално има влияние върху политическото и върху общественото, защото наистина мисля малко в ролята на стихотворението Микеланджело, там, но Пен Човеко, знаеш тая дилема, да чукам ли камъка, защото правя хубави скулптури, или да отида на протеста отвънка, нали, който нещо прави.
Всъщност това е големия въпрос. Дали това, че не виждаме интелигенция, защото нямаме такава, или защото се е отказала доброволно от участието си в политическата власт. И аз смятам, че е крайно време всъщност да видим интелигенция, която се опитва да се върне в обществения живот по всички възможни начини. Не е задължително това да е през политиката, т.е. не е задължително да стават членове на политически партии, няма нужда дори на служебни кабинети или на каквото да е. Но все пак да видим опита наистина да отвоюват обратно пространството на демокрация и свобода в начина, по който водим обществения разговор за бъдещето си, е важен. Криза на неформалното лидерство. Това последното послание, според мен, което каза, е страхотно. Телевизиите може би трябва да го чуят, но от друга страна пък вече кой гледа телевизия, не знам толкова много. Всички са се затворили в балоните си в социалните мрежи и много трудно ги напускат, за съжаление, но както се казва, трудните времена изискват трудни решения, ако не могат сами, ще трябва да ги изкараме оттам насилствено. Това вече е радикален оптимизъм. Аз предлагам така да завършим. Пак казвам, за мое съжаление, също време за радост, защото другите неща, които казахме, т.е. ти каза, аз така прилично мълчах, мисля, че са крайно интересни. Хора, чуйте какво каза доктор Панчугов, няма да го чуете по телевизията, поне не толкова широко, нали, развито, просто телевизията не говорят за тези неща, които можем да си позволим като време и качество да говорим ние. Слушайте ни в Spotify, в YouTube. Гост ни беше доктор Христо Панчугов, зад пулта беше винаги усмихнатата София Богор. Това беше от нас. Очаквайте следващия 8 епизод и по-късно през годината видеото с доктор Панчугов на тема Кризата на демокрацията извън България.